Bravo. Pronto. Bravo. Уважаеми дами и господа, Bravo. Уважаеми дами, проверка, вече микрофони. Благодаря. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми инженерски съзнат на община Перник, уважаеми гости на днешното заседание. Имаме наличен кворум от 26 присъстващи общински съветници в зала, което ни дава основание да открием днешното редовно заседание на Общински съвет Перник. По традиция вече изчитам постъпилите уведомления от наши колеги, които няма много да участват в днешното заседание. А именно, от номер 551 заведено уведомление от Иляна Валериева Велкова, която ни уведомява, че днес няма да вземе участие. От номер 8550 постъпило заявление и заведено от Виржиния Флорова, която ни уведомява, че днес няма да вземе участие. От номер 8548 е заведено уведомление от Владислав Владимиров, който ни уведомява, че няма да вземе участие в днешното заседание. От номер 8547 е постъпило заявление от Людмил Димитров, който също ни уведомява, че няма да може да вземе участие в днешното заседание. От номер 8546 е заведено уведомление от Петър Кирилов Първанов, който отново ни уведомява, че няма да може да вземе участие в днешното заседание. От номер 545 е заведено уведомление от Иван Иванов, който ни уведомява, че също не може да вземе участие в днешното заседание. Също така вчера ми се обади колегата Светлин Бон, който ми уведоми, че е болничен и ще го представи същия днес, така че и той ще отсъства от заседанието. Преди да ви представя дневния ред, който съдържа 49 точки, ви уведомявам, че вчерашният ден с писмо, заведено под номер 8519 на индекс 1 от кмета Станислав Владимиров, постигна заявление за оттегляне на докладна номер 24 СУ 5639 1 от 16/8/24 година, която е заведена по
наш номер в Общински съвет ОС 519 от 16.8.24 година. Това реално, колеги, е 49-та точка, която вносителя си изтегля. Така че пред вас имате дневен ред, вече състоящ се от 48 точки. Давам ви думата за мнение и предложения по същия. Не виждам постъпили заявки нито от залата, нито през системата. Затова, колеги, подлагам на гласуване предложения дневен ред. Колеги, общо гласували общински съветници 26, от които за 26, без против и без въздържали се. Дневният ред на днешното заседание е приет. И по този начин пристъпваме към разглеждане на точка номер 1, а именно питания и отговор на питания. Първо имаме питания, които общинската администрация ще отговори от предходната сесия. Първото е на господин Червенков. Не, извинете, тук има една грешка. Първото е от господин Георги Недев. Господин заместник, господин председател, колеги, във връзка с жалба на група граждани, живущи на улица Георги Маварчев, блок 26, която е поредната, искам да ви информирам, че там имаше разгледано и становище с тяхно и омбудсмана в комисията, което е пуснато заседание. Непрестанно нарушаване на обществен ред, живущите в близост до тях ромска общност. Пореден сигнал, поредна жалба, която е входила на 16 този месец, допитането ние какви са мерките, които общината ще предприеме или е предприема във връзка с многократните жалби на гражданите. Благодаря ви. Това е питането от господин Миров, заповядайте, господин Стойчев. Уважаеми господин Захариев, уважаеми господа и госпожи общински съветници, уважаеми господин Недев. Във връзка с отправено питане до кмета на община Перник от общински съветник господин Георги Недев, на заседание състояло се на 31.7.24 година, във връзка с жалба на група граждани от блок 26, улица Георги Маварчев, град Перник, ви уведомявам, че в последните месеци в квартал Хумни дол са извършени 3 проверки на общинска полиция и звено на общински инспекторат във връзка с закона за гражданска регистрация и сигнали на граждани за неспазване на наредбите на община Перник. Издадени са предписания. През месеците юли и август са извършени 2 акции на МВР Перник, като са съставени множество актове за неспазване на закона за гражданската регистрация и е иззета озвучителна техника. С уважение, благодаря ви. Благодаря ви, господин Недев. Желаете ли отношение? Заповядайте. Доволен съм от отговора ви. Искам да ви информирам, че там проблем тлее отново. Преди 3 дни отново имало нарушаване на обществения ред. И полицията, аз също знам за акциите, които са направили, полицията отново не се е отзовала на 121, така че държа това, което прави и полицията, и общината, да продължи, за да бъдат стопирани тези хора. Иначе ще стига до някакъв инцидент. Благодаря, господин. Следващото питане на колегата Светелин Гоненко не е в зала. Затова ви предлагам да го отложим за следващата сесия, да може да си вземе отношение по него. Следващото е на господин Радослав Червенков и е свързано, зачитам. Уважаеми господин председател, господин заместник, моето питане с първото на практика дублира питането на господин Недев, тъй като съм със сигурни граждани от улица Георги Маварчев. Имаше един подаден сигнал жалба от тях месец 4, който предпратне от общински съвет към общината и на момента няма становище. Искам да се питам наистина какво смята общината да предприеме, за да подсигури нормалното живеене на хора в този район, защото до такава степен са стигнали нещата, че хората искат да си продават жилището, да се изнесат от това място наистина на положението да се и мятам, че това да се приеме наистина някакви мерки, за да се тушира. Заповядайте, инженер Стойчев.
Уважаеми господин Захариев, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Червенков, във връзка с отправеното питане до кмета на община Перник от общински съветник господин Червенков на заседание с цел 31 юли 2024 година във връзка с жалба на група граждани блок 26 улица Георги Вамарчев, град Перник, уведомява, че последните месеци в квартал Хумидол са извършили 3 проверки на общинска полиция и звена общински инспекторат във връзка с закона за граждански регистрации и сигнали на гражданите за неспазване на наредбите на община Перник. И както в предходното питане на господин Недев, през месеците юли и август, аналогичен случай и отговор е абсолютно аналогичен и към вас, извършени реакции на МВР, които са съставени множество актове за неспазване на закона за граждански регистрации и са иззети озвучителна техника. Благодаря. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, господин Стоицев, колеги, това, което искам да попитам, всъщност е свързано с жалбата, която коментираме в месец четвърти, в която се споменава и незаконно населване на апартаменти в блок 26, по което няма никакви предприети действия от общината, не е изпратена отдела по незаконно строителство и няма никакви действия предприети по обезопасяване на този блок и също така и в съседните блокове, които са с незаконно присъединена канализация, която тече постоянно и мирише от нея. Има съставен протокол от РЗИ за опасност, който би трябвало да сте го получили. И какви действия са предприети от общината в тази насока? Защото аз не виждам да са предприети някакви действия. Това, че праща на полицията да респектира гражданите, според мен е абсолютно недостатъчно. Благодаря ви, господин Червенков. Пристъпваме към второто ви питане. Това кратко и касае до къде е стигнал проекта за изграждане на бетонно корито за професионална гимназия по икономика. Благодаря ви. Уважаеми господин Захариев, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Червенков, във връзка с отправеното питане до кмета на община Перник от господин Радослав Червенков на заседание състояло се на 31 юли 2024 година относно проект за изграждане на бетоново корито за професионална гимназия по икономика град Перник, уведомяваме, че обект с такова наименование не фигурира в поименния списък на капиталовите разходи на община Перник, който е обществено достъпен за всички граждани. Благодаря. Благодаря ви, журналистите. Господин Червенков, желаете ли отношение по въпроса ви? Добре. Сега пристъпваме към втората част. Колеги, ако имате въпроси към общинската администрация, моля да заявите. Добре, господин Георги Недев, заповядайте. И изглежда заявка за питане. Господин заместник кмет, господин председател, дами и господа колеги, питането ми във връзка с последните събития и грозен инцидент, който се случи в един от нон-стопите преди. А именно, група граждани преди този инцидент сигнализираха и имаха питания към нас, но за да не нагнетяваме напрежение, решихме да не го задаваме в предишната сесия. Без мисля, че мястото този въпрос да бъде зададен. А именно, градът е освен с нон-стопи, които работят като нощни заведения. Има ли някаква специална наредба за тези места? И ако наистина работят като нощни заведения, защото знаем как работят нощните заведения, спазени са процедурите за подписка на хората, които са близо до тези обекти, денонощна охрана и така нататък и така нататък. Моля, ако има някаква по-специална регистрация за тези места, да ми уведомите и се надявам да бъде с отговор, защото част от тези места са превърнали в нощни заведения, друга част са превърнали в огромни паркинги, където се събират младежи. Достатъчно е да минете след 12 вечерта след няколко точки в града, да видите за какво става въпрос. И според мен това са предпоставки за още повече инциденти,
се надявам да има някаква акция от успеха. Благодаря. Благодаря, господин Менев. Господин Червенков, заповядайте за питане. Уважаеми господин председател, господин заместник кмет, въпросът ми е свързан с течащия ремонт на улица Богой Гебер. Вчера с мен се свързаха граждани, които твърдят, че заради този ремонт всъщност им се ограничават паркоместата. Аз искам да попитам малко по-общо, всъщност има ли направена сметка колко са били паркоместата преди това на цялата улица, говорим, не само. Питането на гражданите са пред блок 62. Има ли направена сметка колко са паркоместата на цялата улица и колко ще бъдат след извършения ремонт? И още нещо, в участъка, който е между Езиковата и канала на квартала, забелязах, че няма нито един дъждовен колектор поставен. Въпросът ми е това така ли трябва да остане или ще се промени? Благодаря, господин Червенков. Не виждам други заявки за питане, с което считам, че точката е изчерпана. И пристъпваме към разглеждане на точка номер 2 от днешния дневен ред, именно докладна ОС 327. Докладната от инженер Лазар Вълчев, управител на градски транспорт Перник. Касае приемане на годишен финансов отчет на градски транспорт Перник. Същото е разгледана в постоянната комисия икономически въпроси, бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии са с идентични становища, а именно Общински съвет Перник да приеме годишния финансов отчет на градски транспорт Перник ЕООД за 2023 година, заверен от регистриран аудитор. Годишният финансов отчет да се обяви в търговския регистър на агенцията по вписване. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам пристъпили заявки, с което преминаваме в режим на гласуване. С 20 гласа за, без против и без въздържали се, отчетът е приет. Пристъпваме към точка номер 3 от днешния дневен ред, а именно докладна запис класа 389, 18.6. Докладната е от управител инженер Цвета Велинова на Общински гори Перник. Отново касае приемане на ГФО за 23 година на дружеството. Разгледана в постоянната комисия икономически въпроси, бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии с идентични становища. Точка 1 Общински съвет Перник да приеме годишния финансов отчет. Точка номер 2 годишния финансов отчет да се обяви в търговския регистър на агенцията по вписванията. Колеги, имате, господин Червенков, всеки изказване от вас. Грешка? Окей, добре. Имате думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за гласуване, за изказване, с което мога да преминем в режим на гласуване. Двадесет и двама гласували общински съветници, от които 22 за, без против и без въздържали се. Докладната приета. Пристъпваме към точка 4 да разгледаме, колеги. Докладната е под номер 378, идва от доктор Евгений Михайлов, управител на Клинично консултативен център на Перник ЕООД. Докладната е представя заверен годишен отчет за дейността на ДКЦ на Перник за 23 отново е разгледан в комисия икономически въпроси и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии с идентични становища на Общински съвет Перник да приеме годишния финансов отчет и годишния финансов отчет да се обяви в търговския регистър на агенцията по вписвания. Имате думата, колеги, по точката. Не виждам заявки за изказване, с което преминаваме. Господин Медев, грешка ли е това излиза изказване? Добре. Преминаваме в режим на гласуване.
С 23 гласа за, колеги, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Подред за разглеждане точка номер 5 от дневния ни ред. Докладът под номер 8330 идва от управителя на специализираната болница за продължително лечение и рехабилитация господин Емил Ненков, касае приемането на финансовите отчети за дейността на специализираната болница. Отново същото разгледа в постоянните комисии икономически въпроси и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии са силните становища от 6 септември за пределение на годишния финансов отчет да се обяви в търговският регистър. Колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказване, с което преминаваме в режим на гласуване. С 21 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Изтъкваме на разглеждане на точка 6 от днешния дневен ред, докладната под номер 335 и управител на Дезинфекция ОД, касае отново приемането на годишния финансов отчет за 23-та година на дружеството. Разгледане на постоянните комисии икономически въпроси, бюджет, финанси, европроекти, докладната записка, като становищата са идентични. Имаме общински секретар за приемане годишния финансов отчет на Дезинфекция, годишния финансов отчет да се обяви в търговския регистър. Уважаеми колеги, имате думата по точката. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което преминаваме в режим на гласуване. Господин Червенков го виждам, той ми дава сигнал, че е по погрешка. С 23 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Разглеждаме точка 7, колеги от днешния дневен ред, докладната е под номер 8334 и от управител на детско ученическо хранене, касае отново приемане на годишния финансов отчет на дружеството, разгледане на постоянните комисии икономически въпроси и бюджет, финанси и европроекти. Становищата на постоянните комисии са идентични на общински секретар на приемане годишния финансов отчет на детско ученическо хранене, годишния финансов отчет да се обяви в търговския регистър на агенцията по вписване. Колеги, имате думата по точката. Не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Уважаеми колеги, точка номер 8 от днешния дневен ред, докладът номер 352 от 29.24. Докладът идва от управител на Жилфонд ЕОД, господин Мартин Захариев Стрендател, касае приемането на годишния финансов отчет на дружеството, разгледа в постоянните комисии икономически въпроси, бюджет, финанси и европроекти. Двете становища са идентични. Общински секретар за приемане финансов отчет, годишния финансов отчет да се обяви в търговския регистър. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Няма заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. Докато тече гласуването, се възползвам да благодаря на всички управители, които присъстваха в залата днес. С 26 гласа за, колеги, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Това беше и последния годишен финансов отчет на нашите търговски дружества.
Точка 9. Пристъпване до разгледане докладация под номер 8539, разгледане и от инженер Мирослав Стоицев в качеството му на кмет на община Перник съгласно заповед номер 331 от 12.3.2020 година. Докладната касае поемане на краткосрочен дълг в форма безлихвен заем от община Перник за сметка на централния бюджет, среден член 103 от Закона за публичните финанси, размер на 2 милиона и 200 хиляди лева. Докладната записка е разгледана в постоянната комисия бюджет, финанси и европроекти, като становището на същата е общински съвет да приеме предложен проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Виждам постъпила заявка от колегата Милан Миланов. Заповядайте. Господин председател, господин заместник, уважаеми колеги, тъй като става въпрос за един дълг от 2 милиона и 200 хиляди, редно и нашите избиратели, данъкоплатците на Перник, да знаят за какво става на въпрос. Най-напред да кажа, че това е най-добрият дълг, който може да се приеме. Държавата дава безлихвен заем на общината и не иска никакви гаранции. Това е дълг, който ние в края на следващата година следващата договорим и ще договорим много лесно, тъй като от поверителната субсидия, която се дава на общината, този дълг се погасява. Така че няма нищо страшно. Даже адмирация за общинската администрация, ако успява действително да осигури в разговори с Министерския съвет и Министерството на финансите възможността да бъде получен такъв дълг от 2 милиона и 200 хиляди лева. Надяваме, че действително ще го отпусне държавата този безлихвен краткосрочен дълг. Адмирация, господин Стоицев, ако успеете. Благодаря, господин Миланов. Не виждам други заявки за изказване на колеги, с което прекратявам дебатите по точката от дневния ред и преминаваме в режим на гласуване на същата. Общо гласували колеги 26, от които за 26, против няма, въздържали се няма. Точката е приета. Уважаеми колеги Андреева, моля да ви помоля да местите разглеждането на 10-та точка. Уважаеми колеги, пристъпваме към докладна записка с номер 8529/16.8.24 година от Станислав Владимиров, кмет на община Перник, относно приемане на решение на Общински съвет за сключване на споразумение за съвместна дейност между община Перник и Сън Алтев Хол Медиа ООД. Становищата на двете постоянни комисии с общинска собственост предлага Общински съвет Перник да приеме предложения проект за решение в докладната записка, аналогично становището на регионална политика, като самоуправление, жалби на граждани, нормативна уредба и желание за изказване. Господин Червен, заповядайте. Не, явно е грешка. След като няма други заявки, пристъпваме към гласуване. С 25 гласа за, без против и въздържали се, решението е прието. Преминаваме към точка 11, докладна записка 8531 от 19.8.24 година от кмета на община Перник Станислав Владимиров относно приемане на решение на Общински съвет Перник, сключване споразумение за съвместна дейност между община Перник,
и Фантастико Груп. Становищата на двете постоянни комисии общинска собственост предлагат да бъде приет предложения проект за решение в докладната записка бюджет, финанси и европроекти. Тези са аналогично становище. Господин Червенков, отново е грешка. Има ли желание за дискусия? Не виждам. Моля, режим на гласуване. С 25 гласа за, 10 против и въздържали се, решението е прието. Пристъпваме към точка 12 от днешния дневен ред, именно докладна записка от пътни интереси. 19.8.24 година от кмета на община Перник Станислав Владимиров относно приемане на декларации за принципно съгласие и отказ да се гласува, одобрява и разрешава каквито и да било проекти и процедури за добив на злато от проектната концесионна площа Златуша, разположена на територията на Столична община, област София, общините Драгоман, Сливница и Божурище, Софийска област и общините Брезник и Перник, област Перник, засягащи територията на община Перник. Има заявка за изказване, госпожо Милошева, заповядайте. Уважаеми господин заместник-кмет, уважаема госпожо заместник-председател, колеги, бих искала да предложа една съвсем кратка редакция в проекта за решение, който ни е представен към декларацията, за което да приеме нашия общински съвет. Проект за решение, точка 1. Приема декларация със следния текст. Общински съвет Перник, воден от интересите на гражданите на община Перник, декларира принципното си несъгласие и отказа си да съгласува, одобрява и разрешава каквито и да било проекти и процедури за добив на, тук ще махнем злато, стига общинския съвет да приеме, и ще го редактираме добив на метални полезни изкопаеми от проектната концесионна площ Златуша, разположена на територията на Столична община, област София, общините Драгоман, Сливница и Божурище, Софийска област и общините Брезник и Перник, област Перник. Натам точката продължава така, както е заложено в сегашния проект за решение. Благодаря. Има ли други заявки за изказване? Не виждам. Колегите, когато имат готовност, тъй като становищата на двете постоянни комисии са аналогични, регионална политика и екология, земеделие и горе, а именно предлагаме общински съвет Перник да приеме предложения проект за решение в докладната записка. Ще подложа проекта за решение във вида, в който госпожа Милошева предложи редакцията, но не може да изчакаме маличко. Чисто технически колегите да се подготвят. Имаме ли готовност? Режим на гласуване, колеги. С 26 гласа за, без против и въздържали се, приехме текста на декларацията с корекцията, която госпожа Милошева предложи в точка 1. Преминаваме към точка 13 от днешния дневен ред. Докладна записка ОСК 130 заявление в случая от 19.8.24 година от Лъчезар Вълчев, управител на градски транспорт Перник. Пред вас е заявлението. Тук е явна фактическа грешка в наше решение номер 298 на 31.7.24 година, точка 2, точка 3, рейс по 2, месечното възнаграждение на управителя. Пред вас е проекта за решение, който е минал
в комисиите икономически въпроси, стопанска политика и инвестиции и бюджет, финанси и европроекти. Аналогични са двете становища, а именно предлага Общински съвет Перник да отстрани допуснатата явна фактическа грешка по свое решение номер 298 от 31.7.2024 година, като точка 32 арабска придобие следния вид: определя месечно възнаграждение на управителя с коефициент 4 към минималната месечна работна заплата за страната за съответния месец. 4 минимални работни заплати за страната. В останалата си част решение номер 298 от 31.7.2024 година на Общински съвет Перник остава непроменено. Има ли желание за дискусия? Не виждам. Режим на гласуване. Извинявайте, колегите ме подсещат. Има проект за решение, предоставен ми от юриста на Общински съвет. Вие го имате на разположение, ще го изчета. Изменя текста на пункт 3.2 от решение на 298 от 31.07.24 година преди следния вид. Определя месечно възнаграждение на управителя с коефициент 4 към минималната месечна работна заплата, установена за страната за съответния месец, 4 минимални работни заплати за страната. Второ, възлага на кмета на община Перник да сключи анекс към договора за възлагане на управление, сключен с Лазар Вълчев, като отрази в член 7 от договора промяната в размера на месечното възнаграждение на управителя, прието по точка 1 от настоящото решение, и точка 3 решението влиза в сила от датата на приемането му. Предлагам режим на гласуване, ако няма допълнения от зала. Гласуваме проекта на решение, предложен от адвокат Евтимова, предоставен от адвокат Евтимова. С 25 гласа за, без против и въздържали се, решението е прието. Господин Захариев, заповядайте точка 14. Уважаеми колеги, пристъпваме към разгледане на точка номер 19 от днешния ред, 14 от днешния дневен ред, съответно заявлението от доктор Евгений Михайлов, заявлено под номер 8528. Същото е разгледано в последните комисии икономически въпроси и бюджет, финанси и европроекти. Двете становища са идентични, като предлагат от 3 на 4 минимални работни заплати за страната да бъде увеличено възнаграждението. Има и подготвен проект за решение от адвокат Евтимова. Уважаеми колеги, давам думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки, преминаваме в режим на гласуване. На проекта за решение, предложен от адвокат Евтимова. Да уточниме. С 24 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета на пристъпването на разглеждане на точка номер 15 за разгледане от Чеслав Найчов Гегов, управител на детско ученическо хранене, документа под номер 8517. Разгледане на последните комисии икономически въпроси, стопанска политика и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат да бъде променено месечното възнаграждение на управител, 3 на 4 минимални работни заплати. Отново е приложен и проект за решение, изготвен от адвоката на Общински съвет. Колеги, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказването, няма режим на гласуване.
С 26 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Точка 16. Докладна записка 512. Докладната за сметка Станислав Владимиров и касае предоставяне на имоти за местни земи на бивши собственици, призната право на възстановяване за реални съществуващи или възстановими граници. Докладната разгледа след комисия общинска собственост и екология, земеделие и гори. Двете комисии предават общински съвет да приеме предложения в докладната проект за решение. Колеги, имате думата по точката, не виждам заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 26 гласа, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следва точка 17, докладна записка 513. Докладната от сметка Станислав Владимиров касае предоставяне на имоти за земеделски земи отново. Разгледана отново в сметка комисия общинска собственост и екология, земеделие и гори. Двете комисии отново имат същия проект за решение, предлагат общински съвет да приеме предложения в докладната записка проект за решение. Колеги, имате думата по точката. Не виждам заявки за изказване. Преминаваме в режим на гласуване. За 26 гласа, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Ние пристъпваме към гласуване на докладна записка 515. Това е точка 18. Докладната сметка Станислав Владимиров касае отново предоставяне на имоти за земеделски земи на бивши собственици. Докладната е разгледана в представител комисия общинска собственост и екология, земеделие и гори. Двете комисии предлагат да приемем предложения проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам се заявка за изказване. Преминаваме в режим на гласуване. С 26 гласа, колеги, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Ние пристъпваме към точка 19, разглеждането й. Докладът е под номер 384, докладът е Станислав Владимиров, представи намиране на новите собствени точки, които подробно са описани в докладната, и административна номерация на прилежащите към тях, урегулирани позволени имоти по регулационен план на град Павел, квартал Църква, одобрените заповед номер 1150 от 1.8.86 на сметка на община Перник. Докладната записка е за последната комисия УТИ и регионална политика. Двете комисии предлагат общински съвет да приеме предложения проект за решение на докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката. Няма постъпили заявки за изказване. Преминаваме в режим на гласуване. С 26 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Ние пристъпваме към изложение на точка номер 20 от днешния дневен ред. Докладната записка под номер 461, вижда сметка Станислав Владимиров, касае предоставяне под номер 473 квадратни метра на нищо създателна специализираната болница за активно лечение и рехабилитация. Подробно са описани помещенията. Колеги, докладната записка е разгледана в постоянната комисия бюджет, финансови проекти и регионална политика.
двете комисии с идентични становища, а именно предлагат Общински съвет да приеме предложение проект за решение документа запис. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. Гласа за, колеги, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Преминаваме към разглеждане на точка 21 от днешния дневен ред, докладната в 534 и го отнема в качеството на председател. Касае Перник Инвест, уважаеми колеги, запознали сте се с проекта за решение, който предлагаме, разгледане на докладната в последните комисии, икономически въпроси и регионална политика. Становищите на двете комисии са еднакви, именно Общински съвет първо да приеме предложения проект за решение в докладната записка. Давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам за постъпили заявки за изказване, с което преминаваме в режим на гласуване. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следваща точка 22. Докладната записка под номер 536. Докладната отново в качеството на председател касае прекратяване на конкурсна процедура, обявена с наше решение номер 253 на 28.6.24, а именно за избиране управител на Общинско публично предприятие Дезинфекция ЕООД, град Перник. Знаете, че там кандидатстващата за управител стана временно изпълняваща длъжността управител на специализираната болница. Когато имате проекта за решение, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказване, може да преминем в режим на гласуване. Да, 6 гласа за, без против и без въздържали се, решението е прието. Пристъпваме към разгледане на точка 23, докладната номер 537, отново от мен, касае прекратяването на конкурсна процедура, обявена с наше решение на 254, 28.6.24, с този път за контролер на Дезинфекция ЕООД. Колегата качен проект за решение, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следва точка 24 от днешния дневен ред, докладната е под номер 533 и от кмета Станислав Владимиров и касае приемане на план за действието на община Перник за равенство, приобщаване и участие на ромите. Докладната записка е разгледана в последната комисия регионална политика и образование, наука, култура и вероизповедание.
Двете комисии предлагат Общински съвет Перник да приеме плана за действие на община Перник. Колеги, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 24 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Това е докладна записка в 495. Докладната за кмета Станислав Владимиров касае обявяване на публично представяне на данни за продажба на недвижими имоти частна общинска собственост. Това е точка 25 от дневния ред, разгледан на последната комисия общинска собственост, бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат Общински съвет да приеме предложения проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 26 общо гласа, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. И пристъпваме към разгледане на точка 26. Докладната е под номер 497 и докладната Станислав Владимиров и касае прекратяване на съсобственост чрез покупко-продажа на част от недвижими имоти частна общинска собственост. Отново докладната записка е разгледана в последната комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат Общински съвет да приеме предложения проект за решение в докладната записка. Колеги, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 27 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следва точка 27, докладната е под номер 496 и докладната Станислав Владимиров касае отново прекратяване на съсобственост чрез покупко-продажба. Разгледана в комисията общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти, като становищата са идентични, предлагат да приемем предложения проект за решение в докладната записка. Колеги, имате думата по точката от дневния ред. Няма заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 27 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следва точка 28, докладна записка на 493. Идваща кмета Станислав Владимиров и касаеща обявяване на публичен търг, тайно надаване за възмездно право на строеж на недвижим имот частна общинска собственост, разгледана на докладната постоянна комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложения проект за решение в докладната записка. Имате думата. Няма заявки, преминаваме в режим на гласуване. С 27 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета.
Ние пристъпваме към разделена точка номер 29, доклада 491. Докладът от кметът на Ислав Велимир се касае учредяване за измезно право на строеж за изграждане на топлопост тип БКТП 800 кВт със застроена площ 850 квадратни метра, situиран по регулиран поземлен имот 9, определен за топлопост, квартал 38 по станица Делта Хил, община Перник. Разгледана на Националната постоянна комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат общински съвет Перник да приеме предложения проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. Колеги, 26 гласа за, без против и без въздържали се, приехме докладната. Преминаваме към разглеждане на точка номер 30 от днешния ден, докладна записка от 492. Докладната касае обявяване на публичен търг с тайно надаване за учредяване на възможно право на строеж на движение частна общинска собственост. Разгледана основа докладната посред комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложен проект за решение в докладната записка. Колеги, имате думата по точката от дневния ред, не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. Колеги, 25 гласа за, без против и без въздържали се, точката е приета. А ние пристъпваме към разгледане 31 точка от днешния дневен ред, докладна записка от 494, защото нека сме Ислав Велимир. Това е обявяване на публичен търг с тайно надаване за учредяване на възможно право на строеж на движение в частна общинска собственост. Отново докладът се разгледа в общинска комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат общински съвет Перник да приеме предложения проект за решението в докладната записка. Колеги, давам ви думата за изказване, не виждам такива, преминаваме в режим на гласуване. С 26 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Така, след уважение колеги, точка 32 от днешния дневен ред, докладът от номер 501 идва от инженер Мирослав Стоичев, за кмет на община Перник, касае приватизиране на собственост чрез покупко-продажба на част от недвижим имот частна общинска собственост. Разгледана в постоянната комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Тук водещата комисия ни предлага да приеме докладната, докато комисията по бюджет, финанси и европроекти прави промена, като предлага сумата от 14 250 лева да се промени на 20 000 лева без ДДС. Така, давам ви думата, колеги, по точката от дневния ред. Не виждам заявки за изказване. Подлагам на гласуване предложението на бюджет, финанси и европроекти с завишаване на сумата. Преминаваме в режим на гласуване. Уважаеми колеги, с общо 25 гласа, от които за 25,
Докладната записка е приета с предложение за промяна в цената. Следва 33 точка, докладна записка под номер 8502, идваща от инженерни места в Столица, касаеща прекратяване със собственост чрез покупко-продажба на част от недвижими имоти. Отново разгледане на страната постоянната комисия общинска собственост, бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложен проект за решение. Давам ви думата, колеги, по точката. Не виждам заявки за изказване. Преминаваме в режим на гласуване. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Пристъпваме към разгледане на точка 34 от днешния дневен ред. Докладната е под номер 503. Касае прекратяване със собственост чрез покупко-продажба на част от недвижим имот, частна общинска собственост. Разгледане от последните комисии общинска собственост, бюджет, финанси и европроекти, които ни предлагат да приемем предложен проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, докладната е приета. Следва точка 35 от днешния дневен ред. Под номер докладна записка 504, значително инженерни места в Столица, касае прекратяване със собственост чрез покупко-продажба на част от недвижим имот, частна общинска собственост, разгледане в последната комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложения проект за решение. Уважаеми колеги, дам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за гласуване, с което мога да променим за изказване, с което мога да променим в режим на гласуване. С 27 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следва точка 36, докладната под номер 518, износ на слабения от проект на община Перник, касае продажба на регулирано програма от частна общинска собственост на собственика на законното си възстановява сграда. Докладната на разгледа последната комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложения проект за решение от общинската администрация, която имате думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което преминаваме в режим на гласуване. С 26 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Става 37 точка. Докладна записка 8469 и защо сме Станислав Владимир представя одобряване на проект за подробен устройствен план и парцеларен план за трасе и сервитут на подземна кабелна линия. Разгледане на докладната последната комисия по устройство на територията и екология, земеделие и гори. Двете комисии предлагат на Общински съвет Перник да приеме предложения проект от планата записка. Уважаеми колеги, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което преминаваме в режим на гласуване.
25 гласа за, колеги, без против и без въздържали се. Докладната записка е приета. Ние пристъпваме към разглеждане на точка 38 от днешния дневен ред, която е докладна записка ОС 440, касае поправка на решение номер 48 от 29.12.2023 на Общински съвет Перник, с което е одобрено техническо задание и е разрешено изработване на проект за подробен устройствен план за регулация, план за застрояване, за подмяна на назначение на земеделство, земя за жилищно строителство. Докладната записка е разгледана посред комисии устройство на територията и екология, земеделие и гори, като двете комисии ни предлагат Общински съвет Перник да приеме предложения проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което моля да преминем в режим на гласуване. Двадесет и 6 гласа за, без против и без въздържали се. Докладната записка е приета. Пристъпваме към разгледане на точка 39, докладна записка под номер 441 и защитник Станислав Владимиров, касаеща разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план за регулация и план за възстановяване на поземлен имот с пенсионачин номер 218 по план на новообразуваните имоти на територията на местност Куприна Неорище и село Драгичево. Разгледан документът посред комисия устройство на територията и екология, земеделие и гори. Двете комисии предлагат Общински съвет да приеме предложеното разрешение в докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Няма заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 27 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Следва 40 точка от днешния дневен ред, докладът номер 468, докладът е за сметка на Станислав Владимиров, касае разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план за регулация и план за застрояване на поземлен имот с идентификатор за вътрешност на 5.1.4.1 на поземлен имот с идентификатор 5.1.4.2 на поземлен имот с идентификатор 5.1.4.3 по кадастралната карта, кадастралната регистрирана село Драгичево, община Перник, местност Солитарски рид. Цел провеждане на процедурата по промяна на предназначението на земеделска земя, нива, земя за земеделски нужди. Докладната записка е разгледана по следната комисия устройство на територията, екология, земеделие и гори. Двете комисии предлагат Общински съвет Перник да приеме предложена докладната записка проект за решение. Уважаеми колегите, думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, преминаваме в режим на гласуване. С 27 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета. Ние пристъпваме към разглеждане на точка 41. Докладът номер 527, бъдеща проект Станислав Владимиров, касаещо обявяване на публичен търг на дарена за продажба на недвижим имот, частна общинска собственост. Докладната записка е разгледана последната комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроект. И двете комисии ни предлагат да приемем предложена проект за решение на докладната записка. Уважаеми колеги, имате думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което мога да преминем в режим на гласуване.
С 26 гласа за, без против, без въздържали се, докладната записка е приета. Ние пристъпваме към разгледане на точка 42 от днешния ред, докладът номер 8526. Следващото проект е слава и касаеща обявяване на публичен търг, изпълнение данни за продажба на недвижими имоти, частна общинска собственост. Уважаеми колеги, докладната записка е разгледана в Постоянната комисия общи собственост, бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложения проект за решението на записка. Да, ви думата по точката от дневния ред. Няма постъпили реакция за изказване, с което преминаваме в режим на гласуване. С 25 гласа за, без против и без въздържали се, електронната записка е приета. Следва точка 43, докладна записка 8523. Следващото проект е Павла Занилов, касащо обявяване на публичен търг, изпълнение данни за продажба на недвижими имоти, частна общинска собственост. Докладната записка е разгледана в Постоянната комисия общинска собственост, бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложения проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, след което преминаваме в режим на гласуване. С 24 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е приета, колеги. Ние пристъпваме към точка 44 да разглеждаме, доклад под номер 8525. Следващата месеца е слава и касащо обявяване на публичен търг, изпълнение данни за продажба на недвижими имоти, частна общинска собственост. Докладът е разгледан на Постоянната комисия общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат общински съвети да приемат предложения проект за решението по новата записка. Давам ви думата, колеги, по точката дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което мога да преминем в режим на гласуване. С 23 гласа за, без против и без въздържали се, докладната записка е разгледана. Следва точка 45 от днешния ред, докладът номер 824. И касаето за докладната каса обявяване на публичните изпълнение данни за продажба на недвижими частна общинска собственост. Разгледане отново в постоянните комисии общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии ни предлагат да приемем предложения проект за решение в докладната записка. Давам ви думата, колеги, за изказване, не виждам постъпили заявки, с което мога да преминем в режим на гласуване. С 23 гласа за, без против и един въздържал се, уважаеми колеги, докладната записка е приета. Преминаваме към точка 45, която е докладна записка 824. Касае обявяване на публичен търг, за 46 и докладната записка е 522. Да. Отново човек Станислав Владимиров и отново касащо обявяване на публичен търг, на правилно за продажба на недвижими частна общинска собственост.
Разделено доклада постоянната комисия Общинска собственост, бюджет, финанси и европроекти, двете комисии ни предлагат Общински съвет да приеме предложения проект за решение в законната запис. Уважаеми колеги, давам думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване. Преминаваме в режим на гласуване. Уважаеми колеги, с 26 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка е приета. Следва точка 47 от днешния дневен ред. Докладна записка ОС 521 и защитените средства за родини, касаща обявяване на публични търговски зали, продажба на недвижими частна общинска собственост. Докладната разглежда след комисия Общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти, двете комисии предлагат Общински съвет да приеме предложението за решение в докладната записка. Давам ви думата, кое е по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което може да преминем в режим на гласуване. Уважаеми колеги, 24 гласа за, без против и 1 въздържал се, докладната записка е приета. Това е 48 точка, докладната под номер ОС 520, 16/24 година. Докладната касае заявяване на публични търговски зали за продажба на недвижими от частна общинска собственост. Разгледаха след комисия Общинска собственост и бюджет, финанси и европроекти. Двете комисии предлагат Общински съвет да предложен проект за решение в докладната записка. Уважаеми колеги, давам ви думата по точката от дневния ред. Не виждам постъпили заявки за изказване, с което моля да преминем в режим на гласуване. Уважаеми колеги, с 27 гласа за, без против и въздържали се, докладната записка е приета, с което изчерпихме днешния дневен ред. И закривам заседанието на Общински съвет. Благодаря ви за работата. И заповядайте се подпишете при колегите на втория списък. Ciao. Ciao.